Здравейте, уважаеми зрители от YouTube и от YouTube. Това е моят, мисля, 6 или 7 епизод, няма значение, след малко ще видя. И ще оцелявам само с... Ще оцелявам на този мап само с ето тази Братво Кирко, да, няма да си читвам неща. Братво Кирко нещо си там и чупи много всичко. И само това ще ми е, нищо друго. Ето, чисто. Да, използвам Uranian мод. Даже сложа в описанието да си го дръпнете. Много е готин. Трябва да ми как подяка кокошките. Адски е як този мод. Препоръчвам ви да го изтеглите. Ендърман. Вие дали го чухте. Но аз ето го, да. Да, ето го. Точно както си мислех. За първо ще си насъка малко дърво. И да, ще ми лаги малко. Това е адски готино. Чупи ми дървото сам с едно цъкване. Не знам дали ще се чува после на клипа. Много е яко. И да, ако чувате да кашлям по време на клипа, да, още съм болен. Доста странно. Доста време съм болен, вече 3 дена. 3 дена съм болен от дяволите. И мисля, че толкова дърво ще ми стигне. Да, сега... О, тикви! Yes, тикви. Лагна. Това и тиквите са ми на половин хит. Мисля, че... Да, ето тук ще мисля, че да мъкта къща. И да, ето мислех да е ето тук някъде издълбана в скалата. Като начало. За начало. Ладно. Кравите са ми на по един хит. О. Трябва да внимавам, ще стоя на един готин материал. А това чупи всичко по на един хит, както виждате. Какво? Добре, тук малко ще си насъбера къбълстон и пегам на некъде. Тук, както виждам, не става. Или както вие виждате. Да, този мод се инсталира абсолютно също като Too Many Items. Някаква разлика. Само където Too Many Items е Too Many Items, а това е Uranian. Не знам каквото беше някакъв. Но е готин мод. И да, там ще видите как да си крафтате разни глупости. Е в тази поредица от епизоди. Също може да видите. Ще ми трябва ядене, защото ми е на привършване. А и да, защото за да е честно, ще си го пусна на изи, понеже играя с ето това Uranian Pickaxe и за да е честно, ще си игра от първата нощ на изи. Хасе.
Още прасета. Още крави. Обичам крави. Няма ли някакво готино място за къща? Я какво намери? Нещо тук не става. Но, защо като пачна текстчър пака на дефал ми става нещо като грейвъл? А това всъщност си е дърт. О, какво? Това е яко. Ще си намеря някъде друга да мързим да се напълно. Ето там е готино място. Ще си направя къщичка. Ето, тук е по-готино. Извинете, за малко ще паузна клип, само за да оправя този гаден долен лаг. Така, пак съм тук и не знам дали съм оправил лага, да, си пробвам на езика на английски. Не можах много да го оправя, защото колкото и да не вярвате, чух един много страшен звук. И там видях Herobrine. Просто не знам, толкова, даже още съм настръхнал. Нека да тя настъпва са някъде половин секунда. И за мен, аз си оправих настройките към 5-10 минути. Оправям. Чувам някакъв звук, гледам и там Herobrine ме гледа. Не знам, просто много се изплаших, не знам. Трябваше да го заснема. Просто сега така ме идят, че не го заснех. Ето там седеше и ме гледаше Herobrine. И си изключих саунда. Извинете, просто много ме е страх. Ако вие сте на моето място, ще разберете колко е страшно. И наистина е много страшно. Искам пак Herobrine. Herobrine е лош. Гледал съм Herobrine мод. И не ми се иска да видя Herobrine. В моя онлайн сервер има Herobrine и не знам защо. Явно тук отдолу, някъде под мен или някъде тук, има изоставени мини. Защото съм чувал, че там се намира спауна. Моят приятел поне го е намирал. Той ми е казал. Става се. Шит. Първо врати. Първо. Да ми влизат педераси в къщата. Епизодът ще трябва да приключвам след около половин минута. И да, това е моят епизод. И да, изчакам да свърши времето, защото не искам да спирам клипчето. И да, довиждане до следващото клипче.